север. Северина вече е при нас, Маркова, с която много обичаме да говорим за пътешествия. С нея и Снежана, и те ще ни разкажат за поредната любопитна дестинация, на която са били, пътували, заснели и сега ще дойдат най-вероятно да разкажат. В днешната ни разходка по света отиваме до Пана Нуи или по-познат като Великденския остров. Здравейте! Добър ден, добър ден. Понеже всеки път ми се подигравате, особено надето, и днес водя жив свидетел. Жив, оцелял. Никога не съм се съмнявала в теб. Автентично жив и оцелял свидетел. Добре, ти си търсиш възможно най-отдалечените и трудно достъпни места по света. Така правилно те ме викат, не ги търсят. Те ми телефонират на ден, всеки път телефонират ми. След което аз телефонирам на едни престижни, изключително интелигентни, представителни хора в това общество, които ме познават и ми се доверяват. И затова казвам, водя жив свидетел, оцелял. Така, доведе го. Сега, Великденските острови... Великденският. Той е един. Така ли? Аз също ги наричам множествено, не е важно. Така, той се намира надалеч. В собственост е на Чили, нали така? Да. Чилийско е, но всъщност въобще не е близо до акваторията. Ти трябва да стигнеш до Чили, оттам да стигнеш до този остров, нали така? Да. Колко е далеч? Къде е? Как се стига? Вие? Далече 20 000 км от България. Пристигаме в Чили след 16 часа полет във въздуха и след това имаме още 6 часа до Великденския остров, дори 7. Полет. Да, полет. И отиваме в, както каза групата, в нищото. И там има този прекрасен остров, който е с население около 7000 души. Не ни приемат там, т.е. не желаят чужденци да живеят, не можем да си купуваме имоти. И слава Богу. Ние отидохме, разбира се, за да си купим много имоти, но не можахме. Но не ни разрешиха. Много ни харесаха, но не разрешиха. Имам няколко въпроса. Наистина ли там вече няма дървета? Ама не е верно. Това не знам кой такива неща разказва. Има много дървета. Освен това, по повод на това, което питаш, ти понеже всеки път единия пита за хлебарки и за неща, другия пита за истории и за зеленина. Най-близкото населено място, освен Чили и Сантяго, всъщност е Нова Зеландия, която е отдолу. А това, което на мен най-хубаво впечатление ми направи, че няма нито една друга възможна точка, от която да вземеш самолет и да стигнеш до този Великденски остров, освен от Сантяго. Тоест, така са си направили хората, тъй като това е голяма мечта наистина за едни от най-големите пътешественици и те да зърнат, да видят какво се случва, тези фигури, защо са така, пък толкова ли са големи, пък такава ли е наистина, нали, енергията. И толкова ли са много наистина? Толкова ли са много. Нали, обвито е в много мистицизъм, много хора, много неща са написали. Няма верифицирана теория, която да доказва каквото и да било. Нали, има различни... Скажете ни за тези статуи сега. Колко са, къде са, от какво са направени, колко са високи, малки? Те са около 800, стигат височина до 20 метра. 20-22, най-високата метра. Колкото е нагоре, толкова е Северина надолу. си хареса най-високата и каза, това е съпруга ми. Бъдещия или там каквото и да е. Даде ли се? И всичко дадох. Тежат около 7-8 до 15 тона. Толкова. И са направени от скали. И са направени от скали. Имат шапки, които казват, че това е коса и са правени от лава. Да. Има каменоломна. Всъщност, наистина, нали, на която въпрос е, както аз обикновено, като си говорим, като ме питат, както, например, в Баобек, този най-големия 4 който е, нали, няма много особено логично обяснение как тези толкова големи и тежки фигури са били създадени, пък след това са били изправени и всъщност енергията, която те носят. Има едно единствено място, югозападната част на този остров, където фигурите са обърнати всъщност навътре. На всички останали места фигурите са обърнати навън. Всичките те. А манна, това е тяхната коса, което на нас ни наподобява шапка. На всички нас. Но всъщност това е тяхната коса, която те наричат манна и в косата и в ръцете всъщност и на хората, това в което хората вярват, е събрана, нали, нашата енергия. В случай е тяхната енергия. И всеки един от нас в нашата коса е събрана нашата енергия. Нашата житейска енергия, с която ние сме дошли като нашата живототрептяща сила.
Добре, местните как обясняват наличието на тези фигури? Какво представляват? Как са поставени там? Каква те много не искат да обясняват. Те много не се радват на туристи, май. Ами те се радват на туристи, защото всъщност те благодарение на туриста оцеляват изключително добре. Заведенията са им първокласни, кафетата също. Доктор Манджукова, нали, може около да потвърди 10 това. 000 туриста месечно посещават Което е острова, много. което е много. При наличие, че са разрешени само чилийски аеролинии да летят там. Няма други. Пък и самия остров не е много И самия голям. остров е много никак не е малък. голям. В интерес на истината. Какво То друго ви направи прилича на впечатление триъгълник, като основата е 30 км. Така каза гидката. Населението е много странно. Те не се блазнят от пари и Севи ще потвърди. Нашата гидка каза, че тя иска да храни душата си. Не се вълнуват от това, което е финансова поразително, страна. нали, което всъщност ни направи впечатление на това място, че самата виталност на хората има, както на остров Бали, това е второто такова място, на което аз попадам, самата виталност на хората има други предпочитания и друг афинитет. Тя казва, за мен няма никакво значение, казва дали ще си купя нови маратонки. За мен, казва, е важно как аз се чувствам и в зависимост, казва, от това, как карам хората около мен да се чувстват. И това го казва с пълната яснота, и с абсолютно пълното съзнание и осъзнатост и на самите хора наистина много им личи. Те са много дружелюбни. Нали, има степен, в която са много дружелюбни, но в същото време дори самите чилийци имат контракт, който е за 2 години и самите те не могат да останат на Великденски остров повече от 2 години, каквото и да работят. Не искат тези хора да се разраства този остров, да го комерциализират. Ако случайно някой пуши, има специално онагледено място. Изобщо не можеш просто така да пушиш. Глобяват те истински и си държат пълния стерилитет на чистота. И външна, и вътрешна. Какъв език говорят? Испански ли? Повечето говорят испански, Повечето, да. но си имат местен език. И искам да кажа, бях много впечатлена от това. Ако някой почине в острова, всички се включват да приготвят храна и носят И храна, и да се грижат за семейството на този човек. Месеца, кой с каквото може да помогне. Без значение дали мога да дам или да услужа с пари, с храна или с каквото и да било. Много са кери един към друг на това място. И смятат, че ако не участваш, този човек няма да отиде в рая. Да, душата му няма да отиде на друго място. Да. А пък трябва да отиде. Много се подкрепят. Колко казахте? 6000 човека? 6-7 хиляди е 6-7 хиляди населението. максимум. И нямат никакво желание да се разрастват. За какво има? Не. Да не са луди да станат като Слънчев бряг. Историята, която съм чувала аз, че всъщност са били доста повече назад във времето, някъде близо 15 000. И малко сами са си причинили намаляването. Не знам, на мен също ми се случило да чуя това, което казваш ти, ама не мога да го потвърдя, понеже ние отидохме и видяхме това. Той имало много кораби, които са отивали там. Това са испанци. Основно, които са вземали това население и са искали да го преселят. И, съответно, това население заболява, епидемии. Нали, така се носи в времето тази легенда. Дали е легенда, дали е истина. И остават около 100 души на острова, които след това се размножават и стигат до тази бройка. Колко интересно въпреки. Прекрасни художници. Да, видяхме доста така аз понеже го илюстрации. погледнах, прекрасни художници, изключително артистични хора. Изключително изискани ресторанти. Надето обича да ме пита. Тя обича, като обикаля с мен по света, да ми задава всякакви всестранни въпроси. Не ядохме хлебарки, мравки, малки червичета, змиеобразни. Този път такива неща нямаше. Изключително изискана кухня, прекрасни заведения. Полинезийска. Ами полинезийска. Кой откъдето минал, нали? Пак оставил своя отпечатък. Много, и това. Много чисто, много чисто. Да. Наказват за най-малкото буклуче, което някой гледат с много недобро око, ако случайно дори тръгнеш да си извадиш, нали, някаква хартийка и нещо, самите хора, шофьори на рейсове, на автобуси, идват и така много деликатно, нали, те молят да не правиш, нали, някакви неща, с които не, че ти си свикнал да ги правиш, дори може да не искаш да хвърлиш, нали, това буклуче. И страхотно впечатление. Въобще пак ще отида на това място. И Надето ще я взема този път. Аз ще взема да дойда този най-после. Ама много да звучи като Венецуела, нали? Няма тази дивотия и тази щуротия. 16 часа в едната посока, след това ще 6 в другата. Той като за Надето. И още 8, за да обикаляш острова. Всъщност, вие колко време прекарахте на острова? 4 дни. 3-4 дни прекарахме. Стигат ли достатъчно ли? Предостатъчно. Да. Предостатъчно. Искам и друго Чили обикаляхме. Ние ходихме и до пустинята Атакама. Изобщо пообиколихме доста от тази прекрасна страна. Тя е с най-високия стандарт в цяла Латинска Америка. Хората контрастират.
Чистотата контрастира, атитюда контрастира. Отношението към животните, бездомните. Навсякъде има бездомни и ги обгрижват. Няма, както и в България, да ги унищожават, нападат. Навсякъде всеки полага грижи за бездомните животни. И такова контактно общество. Грижат се един за друг и чилийците, нали? Да, много се грижат един за друг. Голяма част от тях са абсолютно англоговорящи. И понеже са така сериозна туристическа дестинация, дали заради Атакама, дали заради Сантьяго, дали заради Валпарайсо. Заради ските също. Знам, че ходят да карат ски в Чили. Ето това е за теб, да отидеш ти да караш ски до година. Но Чили ни изненада с големи залежи на литий, на сребро, на злато. Вие не можете да си представите колко млади хора работят в миньори там и получават до $5000 заплата. Да, но затова казвам, една страна с изключително висока, най-много развита една икономика. много богата страна. Богата. Най-развитата икономика в Латинска Америка. Ние не знаем. Ще изнесем работници, ми се струва, защото тук си имаме поминък рударство. Септември. Какво? Ще ги изнесем септември. Що септември? Тогава има най-много полети. Да, кога е подходящия сезон всъщност да отидеш там? Според мен един от най-подходящите е сега и октомври. Ние бяхме сега, беше прекрасно. Ранна есен, много хубаво леко време. Красиво жълтеникави листе. Атакама? Атакама върха за мен. И доктор Манджукова, нали да кажа? Много впечатляващо, има много гейзери, термални извори. Много е красива Атакама и, както казах, има много залежи там на природни изкопаеми. Вие не сте копали залежи, вие сте гледали... Вие сте гледали... Доктор Манджукова, кажете истината. Копахме. И какво изкопахте? И си донесете. Какво изкопахме? То си е за тях. Водиха ни... изкопахме. На солна мина ни водиха. Сол. Да, сол. Така беше. Потвърждавам. Нощувахте ли в пустинята? Нощувахме. Да. Ама в хотел. Ходихме да гледаме звездите. Едно градче, Сан Педро. Ние просто като някакви деца сме тук, които... Което прилича, все едно ще снимаш филм уестърн, нали? Да, участвахме в някакъв уестърн. Ние винаги участваме. Сега, Сан Педро е там в пустинята? В пустинята. То е едно малко прекрасно населено... Това е Сан Педро. В смисъл, това е част от Сан Педро. Едно много малко, такова истински авантюристично. Свети Петър, ама от всички краища на света събрани някакви авантюристи, които искат да отидат кой до гейзерите, кой до термалните извори, кой иска да отиде да види пустинята Атакама, огнено-червеното небе. Изключително интересни цветове. Ама едно някой наистина ги е нарисувал. Не бях аз този път. Доколкото те познаваме, сега ще постоиш малко и ще хукнеш на някъде. На къде? Тибет. Не ли ходи? Не, ходих в Химчал, правиш. Ма ти не помниш къде ходи. Не ходих там, ходих до там. То едно ли е, две ли е? Ами добре, след Тибет пак да дойдеш. Ще дойда. Вие, доктор Манджукова, ще ходите ли? Аз Тибет не, но имаме други интересни дестинации. Творчески планове и се надявам да ни поканите да разкажем за тях. Ами добре, ако ни вземете, иначе няма да ви каним. Само вие идете и се върнете и ни чакаме. Много ви благодарим за това гостуване. Благодарим за поканата. Сега